Тогава Йосиф заповяда на домакина си: напълни чувалите на всеки човек с храна, колкото може да носи, и сложи парите на всеки в отвора на чувала му. И сложи моята чаша, сребърната, в отвора на чувала на най-малкия, заедно с парите му. Домакинът направи това, което Йосиф го помоли, и на разсъмване мъжете бяха изпратени с магаретата си. Но преди да се отдалечат от града, Йосиф каза на своя домакин: върви след мъжете и когато ги настигнеш, кажи им: защо си отплатихте със зло за доброто? Това не е ли чашата, от която моят господар пие и което използва за гадаене? Това, което направихте, е зло. И когато домакинът ги настигна, той им говори според както го беше инструктирал Йосиф. А те отговориха: защо господарят ни говори така? Слугите ти не биха сторили такова нещо. Парите, които намерихме в чувалите си, ви върнахме от Ханаан. Как бихме откраднали сребро или злато от къщата на твоя господар? У когото е чашата, нека бъде умъртвен, а останалите да бъдем роби на твоя господар. Тогава домакинът отговори: нека бъде според думите ви. У когото се намери чашата, ще бъде мой роб, но останалите ще бъдете невинни. След това всеки от мъжете бързо постави чувала си на земята и всеки отвори своя чувал. Домакинът претърси всеки чувал, като почна от на най-големия и свърши с най-малкия. И сребърната чаша се намери в чувала на Вениамин. Братята раздраха дрехите си от мъка, натовариха всеки своето си магаре и се върнаха в града. Когато Юда и братята му пристигнаха в къщата на Йосиф, Йосиф беше все още там и те паднаха пред него на земята. А Йосиф им каза: как можахте да направите такова нещо? Не знаете ли, че човек като мен може да научи истината чрез гадаене? Юда отговори: какво да кажем на господаря си? Какво да говорим? Няма как да се оправдаем. Бог разкри вината на твоя слуга. И така ето ни, роби на господаря ни, както ние, така и онзи, у когото се намери чашата. Далеч да бъде от мен да постъпя по този начин. Човекът, у когото се намери чашата, ще бъде мой роб. А вие ще си идете с мир при баща си. Тогава Юда се приближи до Йосиф и каза: моля те, господарю, остави слугата си да говори с теб насаме. И не се сърди, защото ти си като самия фараон. Моят господар попита: имате ли баща или брат? Ние отговорихме на господаря си: имаме баща, който е стар, и малък брат, чийто брат е мъртъв. От децата на майка му е останал само той и баща му го обича. И ти каза на слугите си: доведете го при мен, за да го видя с очите си. И ние отговорихме на господаря си: момчето не може да се отдели от баща си. Ако го направи, баща му ще умре. Ти каза на слугите си: няма да видите лицето ми отново, ако брат ви не дойде с вас. Затова се върнахме при твоя слуга баща ни и му казахме какво каза господарят ни. И когато баща ни каза: идете пак, купете храна, отговорихме: не можем. Можем да отидем само, ако най-малкият ни брат дойде с нас, защото не можем да видим лицето на човека, освен ако най-малкият ни брат не е с нас. Тогава твоят слуга, нашият баща, ни каза: знаете, че жена ми роди двама сина. Единият ме напусна и аз си казах: навярно е бил разкъсан и от тогава не съм го виждал. Сега, ако и този ми го вземете и му се случи нещо, ще свалите побелелите ми коси с скръб в гроба. И Юда продължи да умолява Йосиф: и сега, ако се върна при твоя слуга баща ми и момчето не е с нас, тъй като животът му е свързан с живота на момчето, той ще умре, а твоите слуги ще свалят баща си с скръб в гроба. Защото твоят слуга сам гарантира за безопасността на момчето. Казах: ако не успея да го върна при теб, тогава ще бъда виновен пред баща си за винаги. Затова моля те, нека слугата ти остане като роб на моя господар вместо момчето. Нека момчето се върне с братята си, защото как мога да се върна при баща си, ако момчето не е с мен? Не мога да понеса да видя злото, което ще застигне баща ми. Йосиф вече не можеше да сдържа чувствата си пред слугите си и извика: изведете всички от присъствието ми. И когато нямаше никой пред него, освен братята му,
Той се разкри на братята си. Той заплака с глас и египтяните го чуха. Домът на фараона също чу и Йосиф каза на братята си: Аз съм Йосиф. Вярно ли е, че баща ми е още жив? Но братята му не можаха да му отговорят, защото бяха смутени от присъствието му. Тогава Йосиф каза на братята си: Моля ви, приближете се. И когато се приближиха, той им каза: Аз съм Йосиф, вашият брат, когото продадохте в Египет. Но не тъгувайте, че ме продадохте в робство тук, защото Бог ме изпрати пред вас за опазване на живот. Тогава Йосиф каза на братята си: приближете се до мене. И те се приближиха и каза: аз съм брат ви Йосиф, когото вие продадохте в Египет. Сега не скърбете, нито се окайвайте, че ме продадохте тук, понеже Бог ме изпрати пред вас за опазване на живот. Битие, глава 45, стихове 4 и 5.